Били дошли. Аз съм пак двойки. Играеме White Noise 2 машина. С Вокси, Ники и Мани. Направихме някакви игри. Имаме някакви проблеми. Означава, че е имало... Горе в дясно, виждате, трябва да съберем 8 клус. А долу в дясно виждате магийките, с които разполагаме. Кой ще пуска компас? Първи компаса? Аз чувам. Имаме компас, който... Ей, друга учете! Къде бе, къде бе, къде бе? А добре бе, как тичате? Защо аз като натисна... Еми не става нещо. Е. Да, много е бавно. В смисъл, вие с... Аз като ви гледам, става... вие се засилвате много. А аз реално не се засилвам. И с става и с shift също става. Но, ако си бягал много, в принцип, измаряш се много бързо после. И това е, че можеш да бягаш напред, баце. Дадеш наляво, надясно се забавиш. Разбрах. А тук има прадня. Някой умря ли или всички сме живи? Някъде зад е тия камъни. Не. Е, тук е... Аз ми изгубих, обаче. Тук е тайската ваза на баба ти Елена. О, има прадня, се тръгвам. Някъде зад е тези камъни има вокси, баце. Такова, ако това се цири. Чакайте. Къде е изрода? Да се тръгна, бе. Не знам. Паци, бягай! Ма защо? Защо да е точно след мене? Защото беше преди малко от другата страна или да не би да има няколко. Че аз съм в някаква пещера, иска някой да дойде с мене. Само в пещера няма да идвам, паци. Паци, какво се случва? Къде съм? Аз чакаш тук някой до мене и го изгубих. Казвам, ние сме с Вокси. Само че това трябва да байпасне. Това пръднята много ни пречи. И ни влизаме в пещера, бе, бац. Бягай! Ома, де чудовище ми трябва. Той е точно за тебе, бац! О, мене ме фана. Чакай! Моля те спася! Не знам, не. Сяде ми гаш. Успя ли? Чакай. Да, намерих касетка, обаче... Аз съм жив ли, бе, бац? А спаси ли кот стои? Да! Как се става? Не знам. О, намерих касета, момчета. Освен ако не съм се превърнал и аз чудовище. А тук какво е това? Аз съм до едно. Чакай, защото мен е много лошо. Може би с времето се оправи. Аз съм до едно от уния, на които им викам брадно. Намерих между другото радио. Ако намериш радиото и ти казва... Тук има някакви запалени трупове. Тебе... Дай на мен, аз също току-що го пуснах. Ама аз съм на едно кръв, целия ми екран е в кръв. Моля си хил. И казва, че касетката е там. О, фак. Тръгвам си, Чудовището е зад мен. Чувам я. Да, тук е някакъв. Баци, ения чибар. Бягай! Не мога. Тоест някъде зад мене. Тук има тенис маса. Още три момчета. Аз намерих още една, обаче чудовище зад мен. Чакай сега също пусна радара. А тук какво е това? Аз се предснявам, ти жив съм. Оооо! Айде още две. Паци, ти къде си? Еми, не знам. А, ето. Става тук, бе. Аз съм тук до някой. Нок ще сбаци огромни благодарности. Изкара ми акъла направо. Тук се изтръпнах. Момчета, тук при вас съм липо. Къде сме са? О, тук сме на много далече. Зад някой съм. Кой е жена? Руса. Тихо, чувам някъде касетката. Не знам. Тихо. Не знам кой е руса жена, обаче никой не изкара кола. Не знам кой е руса жена. Ти си гласи руса тъжна. Мале. Вижте каква статурка има, виждеш? Кото се обърни, виж. Какво е това, брат? Не знам. О, то ме фаща, момчета. Ти що правиш някакви закли... Оооо! Направи нещо! Оооо, фан... О! Горе му! Да! Да, бац! Горе му! Аз пак съм на едно кръв, тук обаче отивам към преднята, по-лошо. Къде сте, бе? Не знам, че съм. Направи, няма такъв скандал тази игра. Аз обикалям някак сам на мен. Аз тука изтръпвам през 5 секунди, бе, момче. И там се бийте с чудовище. Заминавай го. Значи като хвърляш шлер. Само няма да ми хвърляш шлер, бац. Аз бац се стреснах много. И хвърлям всичко. Да, аз съм. Аз се стреснах много и хвърлям всичко. Е, натам е това и е много далече. Бре, това сега какво е, което пуснах? А, чудовището виждам къде е, бе. На мен ми дава точно напред. С кое го виждаш чудовището?
Взех някакъв предмет. Да, я взех някакъв предмет. Натиснах Т и виждам къде е чудовището, бъде. Аз гепвам някаква статуйка тук. О! The status will affect the creature's detection skills. Само че тук ми става лошо. От предмята. След като трябва да намеря се. Моля, защо е толкова сцепена на тази игра? О, ето е, тук някакви сигнали си даваме. Има касетка някъде... Ама тук пак има такова. Вземете я тази статуйка, бе. Намерих си вафличка. Та, не мога да... Дай да изям тази вафличка, бе. Сега съм на едно кръв. Чудовища да ме жут са две. Или ти я взема. Аз се взех, но тя е... Хива ли или не? А, добре. Защото мен целият ми екран е в кръв, не за друго. И всичко е някакво много червено. Ама насам е това. А, проверил ли? Кой проверил? Ники, ти проверил ли си? Аз, да. Айде, води. Ама това е Вокси също. Ама той къде е? Да, не знам, той беше до сад тука. Ето го. Зад вас, зад вас. Ма там има руна. А, пускам, пускам такова. Да, точно на там. Ама... Може и да е накрил малко. Това е схемата? Мога да пусна и аз радар. Пускай, пускай ако искаш. Ама чуваме, чуваме! Точно там. О, да, чува се. О. Е. Добре, сега ми казва, че е някъде тук, но не мога на мене. Трябва ни още... Тя и още е ново момче. Това е... Това е дикой. Кога това е дикой, бе? Еми, при мамка. При мамка. Добре, ама той при мамката ли е фаща на радара? Не, просто чува като касетка баци. Пак е чувам. А тук има барче, бат. Бац. Дай, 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 дай. Намерих някакъв чест и го отворих. Дай, то даде едно и остана още едно само. И аз го чувам. Чувам го, бац. Ще да го изям това. О, и е някъде в посока. И се появи статуйка, като го изям това. Ой, сад. То бъгва. Намери го, момчета, май. А то, не, не бъгва ми. А може си избереш просто. Някакъв... О, това са книгите, бац. Те са 8 книги тук. Какво си? Какво правим с тия книги? Момчета, намерих ли го? Аз тук обикарам. Къде сте на жру? Изруда! О, чакай, пускам такова, правя. Къде да фърля? Заклинари. Чакай, какво става? Ма вие къде сте, момче? Баци, как да те спася? Къде сте, аз имам кюра? Не мога, баци, нямам флер, Миша. Къде сте, аз имам флер? Не съм жив. Жив съм, бягам. Какво става? Бягам към тебе и се опитам да спася, ама... А, отжи се. Къде е радара? Някъде тук ми показа. Кой е черни? Аз. Баци, бягам... Чето, много е напрегнато, бе. Какво става? Аз в момента бягам в посока вас. Дайте да се намерим някъде, аз не знам какво става. А, баце, викам, г, е сега. Ники, викни му на... Ама... Викам. Намерих книгата с... Нищо не виждам. Може би аз съм... О, сега трябва да щупим печатите. Айде, давай, давай, Ники. The truth has been revealed, момчета. Айде. Айде, към печатите. Има флаш, ако някой да... О, е, тук има, е, тук има печат, примерно, някъде. О, ма то нещо ми пише, бе, защо ми го пише? То ми показва нещо на картата. Видях и аз един печат, между другото, отивам да го откривам. Ма тук някой ми диша тежко или аз попръцвам, може. Не знам, много ми е лошо, всичко ми е червено. Дай, на мене ми е всичко червено, братан. И аз вафличка. Изядаха, ама не помагаш. Аз пуснах някакви... Както и да е. Аз така се движи се. Аз така съм натиснал W-то. Съм стъпил с пета върху W-то, а се движа супер бавно. Ай, човек. Чакай да взема тук една. Чупай ги, човеко. Аз не мога, аз докато стигна до това, ние ще играем други игри, ще почнем да играем. Ние сме там, бац. Опитвам се, бац. Е, намерил го това нещо. О, мани го фанаха на това. Мани, фърли му! Чакай, тичам, тичам. Ама, много е далече, много е далече, мани. Не, бе! Хвана директно. А, жив съм. Ето, бе, метнах кю, бе. Брек си, Джо. Чупя. Чупи. Как? Тук нещо ми става лошо, обаче. Чупил го. Къде? Ето, още 7 момчета трябва. Аз тук още един сега чупя. Тук има някакви мръсни чини. Кой не си измил чини? О, чупя и аз. Ма какво правите вие, бе? Какво става тук? Чупи всичко, бе. А, чакай. Мале, чупим. И тук има още едно, май. Да, бе, да, е, това е фул. Трябва 5 да щупим още.
Чай, че аз не мога да стигна, бац. Как ги чупите тия работи? Чудовището, момчета! Добре, всяко време, хвърля му кюле. Става точно две момчета, моля ви се. Още едно. Още едно. Ето го. Той е пред мене, точно, чакайте. Спокойно. Спокойно, на 50% е счупен. Давай, бац. Какво става сам? Еее, майко! Кандал. Счупих ли им гашите на тия изроди? Всичко счупи. Изроди, мръсни. Видя ли как се беше панал? На ушите. Глобал. Аааа! Мен, кай ти сей фурнал ли, бе? Браво, момчета. Я гледайте сега пътя на силните. А този път май никой не умря, нали? А пък аз съм някакъв отзад и съм сам през селото вече. Браво, бе. Виж какво ще ви ти верно? Съм звалец? Аз сам бе през селото. Виж какво става там са. Откривам всичко. Уооо. Тук по някое време открих разни работи. Ето виж, таковато книгата. Тук ни дава, тук дигам лево. Трети лево стана. Два левела дигнах. Не ли сцепен? И майко. Добре. Реално от него 10 минути ли? Да, 10 минути, да, 11 минути и 35 секунди. А за мен ми се струва супер много време. Добре. Това ще е всичко от white noise. GG.